блюдо, кажи. Ну, там сам молодой, это который на плане. Меня вам. Ми кок-коку, там вас и за мина дуа, если аж ми фенина. Ми... Ни ся изгляза ми преди час. Кво ти тря? Ми не се час сигурно шпи ми при Сашко, ако искаш да се обаря. Добре. Гаджет. Войска!
Проблем е от там, ние дойдохме от тука. Виж, тук нещо ухапали от.